България ще стане пълноправен член на Шенген от 1 януари 2025 година. Това е записано в решението, което унгарското председателство изпрати на държавите членки днес и с което БНТ разполага. Решението ще бъде обсъждано утре на заседание на посланиците на страните от Европейския съюз в Брюксел и окончателно гласувано от министрите на вътрешните работи от общността на 12 декември. Според източници на унгарското председателство, на утрешното заседание на посланиците от Европейския съюз не се очакват допълнителни коментари от останалите държави членки, което означава, че решението може да бъде гласувано с единодушие на 12 декември. Не се очакват и възражения и от Нидерландия, която в миналото беше скептична за приемането на България в Шенген. В Европейския парламент в Страсбург тази вечер се провежда дебат по темата. Очаква се евродепутатите за пореден път да призуват за бързото пълноправно приемане на двете страни в шенгенското пространство и премахване на дискриминацията спрямо гражданите на двете държави. Преди дебата пред БНТ коментира председателят на групата на ЕНП Манфред Вебер. Имаме положително развитие по въпроса за окончателното присъединяване на България и Румъния към шенгенското пространство. Това е добра новина за нас, като представители на Европейската народна партия, защото никога не е имало първа или втора класа европейци. Всички ние сме европейци, ние трябва да останем заедно и да се радваме на едни и същи права.